И здравейте на всички, аз съм JumboBG и сега ще ви покажа как да си направите Free Minecraft сервер. И така, виждате, сега съм в сайт server.pro, някои от вас може би го знаят, но сега аз не само, че ще направя туториал, но и ще ви покажа едни от най-важните плагини за тези, които не знаят. Ето виждате, аз сега ще вляза с имейл, можете и от Facebook да си влезете. Само да си активирам акаунта. Отивате в кутия, активирате си го. И така, правите си сервер. Хостнейма ми ще бъде tutorial.bg. Тук може да си изберете, нищо, че няма значение. Може да сте на премиум и на фри. Разбира се, на премиум е по-добре, но там се плаща. Ето виждате. Но сега ние ще правим фри, натискате фри. Прави се го тук на Vanilla, Craft, Bookit, Spygod. Аз ще го направя на Spygod, защото искам 1.8. На 1.8 има повече плагини, така че по-добре си го направете на 1.8. Тук меморито ужасно, както виждате. Сега ще ви покажа, тук пише през 1 час, но ще ви покажа как може да си удължавате този час. Т.е. да си го възстановявате. Сега, Create сервер, ето виждате колко беше лесно. И натискате Start сервер. И това е. Ето виждате hostname, имате си и IP, конфигурации. Тук виждате плагини, ще ви покажа нататък сега. Първото нещо, което трябва да направите е това, за да имате, ако разбира се сте с премиум акаунт. Само секунда нещо. Ето сега ще ви покажа. Ето това точно, за онлайн мод. Правите си го на второто. Защото ако сте с първото това, трябва да сте с Minecraft Premium акаунт. А ако не сте, като мене, просто го правите на това. Може до 12 човека да има в сервера ви. Ето тук може си, то е 1 час, но може да си го възстановявате този час всеки път, като въвеждате само това, този код, въвеждате го, оп. Натискате и отново 1 час. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand. И сега второто нещо, трябва да отидете в Minecraft, разбира се. И сега ще отида. И ето сега сме в Minecraft, виждате. Виждате, аз сме в Minecraft и ето IP адреса, същия като тук е. Оп, само за... Ето виждате същия IP адрес. Оп, не, чакайте, объркал съм нещо. Ма разбира се, объркал съм го.
без повече грешки. Сега пък какво става? Дали съм сгрешил лайпито? What? Добре, трети опит. Ага, значи сега разбрах какво става. Като си го направя на голям екран, IP-то ми се променя. Ето сега няма да си го правя на голям екран и ще стане, ама разбира се. О! Добре, четвърти опит. Трябва вече да се получи. Просто това е... О, беше накрая. В толкова мъки. Колко много минути минаха с тези мъки. И така, сега, ето го сървъра. То разбира се може и без плагини. Просто ако искате гейм мод, то си има добавен. А да, трябва да се опнете. Разбира се, забравих това. Можете през плейлист или през консол. Аз предпочитам през плейлист. Просто натискате оп. И този и хората в сървъра. И ето, долу пише, че съм опнат. И виждате. Сега трябва да добавя плагини. Те са 6 плагина. Най-важните според мене. Сега ще ви ги покажа кои са те. Отивате в Plugins. Тук търсите единият плагин е най-важният за команди. Това натискате. Рестартирайте сървъра и отивате в My Plugins и ето го. Сега сървъра е затворен. Отивате, изчаквайте малко и влизайте отново. Аха, добре. И сега ви трябва вече да съм с плагина. Написвате help или plugins и дайте ги командите. Това е най-важният плагин за команди. Почти всички команди са включени. Ето lag има. Ето давам, това са примерни команди. И така нататък. Видяхте името на плагина. И ще го сложа и в описанието, спокойно. Сега, следващия плагин този за... Не, последния ще е този за регистрацията. Сега ще ви покажа плагина Residence. Residence. Цъкате първото. Пак отивате, рестартирате сервера. Изчаквате малко. Мисля, че се справиш с това. И да, ето резиденция. Пишете там как са резиденция.
Ето аз даже ще покажа. Оп, верно, забравих. Тука. Така. О, да, мъни. Еми да, искат мъни. Това е лошото. И защо да не си дам мъни? Ето пишете тази команда. Името. Айде за всеки случай. И ето добавят се пари. Сега ми ще трябва да стане. Да, значи 308 струва. Не може да ви е много голяма резиденцията, това е кратото. И така мисля, това е достатъчно за този плагин. Сега следващия плагин World Guard. Ето го, този е от най-важните. Не стартирам. Сега той ще ви го покажа също, почти целия, защото е много важен за да си защитите спауна. И така, взимате братва. Съжалявам, трябваше да сложа и World Guard, трябваше да сложа и World Edit. Да, значи трябва с него да сложа и World Edit. World Edit. И така сложих World Edit. Сега трябва да стане. Казах трябва да стане. Добре, стана. Така, взимате брадва. Сега това е за World Guard. Взимате брадва. Например, ще си избера някое блокче. Избирате колко да ви е голямо, например ако си направите постройка, айде мен ще толкова голямо. И последната точка долната ще ми бъде, айде тук няма слагам блокче. Така. Сега пишете list, т.е. за да си направите регион, пишете create. Та имало село. Create име, например spawn. Така, за да се го защитите, правите flag, името, spawn. И правите го на ден. И така никой не може да ви руши. Разбира се, може да направите да не ви влизат мобовете с моб спаунинг.
Сгрешил съм го, разбира се, че съм го сгрешил. Как бе? Виждате флаговете. Нищо съм го написал правилно. Да, ето го. И виждате ги останалите, като падате, да не ви боли. Може да се направите да имате гейм мод в региона, всичко почти. Зомбитата да не ви взимат демидж. Ето показвам как да ви се изпишат тези. Просто пишете това, името на региона, някаква глупост и ви излизат тези, всичките. Реално. Сега да ви покажа за Loadout Edit-а. Пак същото. Loadout Edit-а, две чертички. Set. На блокче, да кажем трева. Олеле, какво стана? И да, сега ще го разкарам това, като напишете Undo, то се маха. Виждате, супер яко, лесно е, така се правят бързо спауновете. Ето най-бързият начин да си направите спауна, гледайте внимателно. Пишете това. Така, ще бъде блок, да кажем, loot. Ако имате с, значи това е сфера. Трябва да имате хаш отпреде, ако искате да ви е кухата, да ви е куха сферата. Ако искате да ви е запълнена сфера, махате като ето така. Но като за спаун, разбира се. Пишете loot, то ще ви е олак, преработено. И да кажем големината. Може би 20 някъде. Сега ще ви се създаде леле какъв лак. Ето виждате най-бързия начин за спаун. Аз само ще го махна. И така, следващия плагин, който искам да ви покажа, ще бъде как да си направите ранг. Ето сега виждате, аз съм с ранг. Сега ще ви покажа плагин, който да имате ранг до името, като Owner, например. Плагинът се казва Build Prefix. Ето го, инсталирате го. И така. Ето plugins. Пишете help. То е само една команда, но аз ще ви покажа. За да ви покажа всички команди на плагините, пишете help, плагин, името на плагина. Защо толкова бавно зарежда, не знам. Разбира, забравя самото. Пишете префикс. Просто пишете, много е лесно. И тук ви излизат абсолютно всички часове. И просто пишете сега, да кажем,
червено, четворка. Да кажем Owner да пише. И готово. Ето сега ще напиша нещо в чата. Даже и тук ви го има горе. И сега, мисля, че остана последният плагин, който е за регистрацията. Най-важния, т.е. малко по-особено име. И ето виждате, като влезете ви иска регистрация. И готово, аз се регистрирах също. Пише ви Welcome. Може да си променяте, например, име на сървъра, като отидете тук. Отивате при това. Тук даже има туториал. Линк цъкате и може да си променяте в сървъра да ви пише. Така е конфигурацията на плагините. Влизате, преправяте си имената, самия плагин го променяте да ви пише на български вместо на английски, да кажем. Ще видите, сега това няма го показвам. И това беше най-важните 6 плагина, които трябваше да ви покажа. Също така и как да си направите сървър. Лесно е, просто е. Да, ето виждате регион. Това от региона, който направих, не могат да чупат тези, които не са опнати. Аз явно съм се допнал. И така, няма значение. Довиждане. Забравяйте да се абонирате, да харесате клипчето и чао!